Така, здравейте, приятели, с следващия епизод, в който вече ревилваме с това какво пожелаха тия тапаци да направят с мене. Искаха да, ми убият факшен лидера в предишния епизод и аз сега в мен да им кажа fuck you! И сега започва една голяма голямото преселение на народите, в която вземам около 6 или 7 индивидуални. Ах, може да се отворя млякото. Той да не, айран. И ще дойдем с една голяма армада от това, от генерали, и ще ги унищожим. Като разбира се, първоначално се започва с край на хода. Те решиха да се бият с нас, това е добре. И ги победихме, което е още по-добре. Окей, изобщо не ме интересува този град в момента. Така, виждам, че те започват тук да правят някакви по-силни кораби. Но това вече е прекалено късно, защото вече те са в такова. Fleet ready! Attack! Victory! Yes, captain. Set sail. No more moves, sir. О, те победиха това? Май? Не, не го победих, просто не караха да се разбягат. Така. Значи този град може евентуално да иска да го превземат. Така че това е малко проблематично. Окей, в момента ми трябва Great Forma, не ми трябва това. Макар че ми трябва и това, за да може да се развива града като цяло. Така че ще направя това всъщност. Първо. И тук трябва вече първия Urban Cohort да е готов. Ето го. Добре, това започвам и го да го правим. След това Great Forma и след това ще разделим следващото ниво, което е. Виждам тук, че някакви корабчета са останали. Да ще въркат. Нека да ги унищожим. Върнем тук и направим още един кораб. Така, сега с тези. Ready to sail. Е време да се преместим насам. Ready to sail. Set sail. Move depleted, sir. Окей, виждам, че той се опитва вече да вкара някаква армия на полето. Така че нека да видим тук какво се получава. Окей, имаме 8 към 3. Това е добре, това е много добре. Виждам, че SPQR не ще е помогне изобщо, което е страхотно за нас. Окей. Okay. О, 500 бих приел такива загуби. Няма да правя нищо обаче от тук. Ще се пробвам само да... По принцип ще е изключително трудно да ги поддържам като лоялност. Но нали, ние сме хората, които либерейтват в момента, така че няма да ги убивам. Ще направим така и... О боже господи, колко сгради, ужас. И ще направим ето е така. Да, ще бъде трудно за нас, но какво да се прави? Така, имаме един кохорт, който може да го възстановяваме. Your Honor. Your Honor. Така. Assassin ready. И сега, нека пробваме. Yes! Oh, да! Nice!
Хел я! И промоутване за него, браво момчета ми. Ти си страхотен. Тук има 33% шанс. 42% шанс, sign me up. Окей, умре. Добре, нека друга. Той може би... О, моля те. Плиз. Разбира се, че ще бърнем колизеума в Рим. В момента е 28 000 популация с минус 24 000 инкъм. 64% шанс. Затова минус 2 население. Така че населението винаги ще пада с това. Това е страхотно. Виждаш ли го това как постоянно цъфти насам? Какъв те е проблем, момче? Какъв те е проблема? Кажи ми, с тия бърдвари. Така, значи... Трябва да дойдем насам. Нека да видя как ми е всъщност инкъма. Всъщност това трябва да показвам, нали? Нека видим колко, значи Income of Farming, Trade, Taxes. Значи армия пкипаме 33 000. Entertainment ми 8 000. Corruptions 14 000. 15 000 почти имам от Corruption. Значи по принцип мога да се преместя с тя... как му се викам? Капитал на столицата да не ми е тук, да ми е примерно ето е този тук коренит и ще си намаля адски много адски много ще си намалим, но аз не бих желал това нещо. General. Корупшена да? Your honor. Your honor. Fleet ready. Aye, captain. Aye, captain. Orders. Boarding. Aye, captain. Move depleted, sir. Awaiting your command. Orders. No more moves, sir. Imperator. Awaiting your command. That's not possible, sir. Your honor. Come. Cannot do that, sir. Joining the troops. General, oh, drill master. Let's no go. No more moves, sir. Orders. Let's combining go. Troops. Orders. Orders. General. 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 Sir. Така. General. Този генерал, да, ние се бяхме разбирали с него да прави за нас много важни неща, като например да купа критарчери и да ги спраща по бързата, по бързия експрес към Спарта, от Спарта ще ги метнем до тук, от тук ще ги метнем насам. Малко сложна работа, но какво да се прави? Сложна дистрибуция. Всъщност мога да ги преместя тук в момента. Така. Тези стрелци по същия начин. Са за насам. Така, виждам, че те решиха да не се атаковат. Местят много насам. Тук ще направим един шпионен и по същия начин ще направим и ето тук един шпионен. Така, нека от тук да видим какво се получават нещата. Също стои ще направя ето и така, по този начин, за да имам шанс да мина насам и да потопя тия кораби, които са. Този може би ще донесе войската, но този долу не няма да успее. Така.
noble master? At your service, spying. What? Interesting. What the hell? Assassin ready. I can't do that, sir. Assassin ready. His life will end. Move depleted, sir. Okay. Your honor, watching and waiting. Your honor, secrecy. Okay, нека този да го преместим на сам. Така. Yes. Your honor, moves depleted, sir. О, те всъщност нападат тук от горна страна. Интересно, много интересно. Sir, without delay, moves depleted, sir. Yes. Without delay. Така, значи имаме само два града. Два, sir, които са лоши. Този изведнъж стана в много добро, как го кажа, настроение. Че тук за сега нека не правим войска, така че нека да се възползваме от това нещо и да направим войска, която също ще ни трябва на някъде. Че два хода да се комплитне. Трябва да направим малко войска, за да може да преместим насам съседове този генерал. Всъщност се чуя да. Може би се стоя. Ще е хубаво да направя това първо обаче тук. И може би такива. Да, конница с един урбан кохорт. Ще успеем да направим нещата. А този всъщност ще го преместя тук горе, за да стои да оправя този град. I, Captain. Imperator. Така, нека да видим тук какво са, как са нещата. Конницата. Тия 33 коня могат да дойдат тук, за да направим ето е така, да станете повечко. Orders. С тези 61 ядове, тук са 3. Тези 3 ще ги преместим насам. Тези насам така. И мисля, че с това приключвам хода тук. Мисля, че няма какво повече да мърдам. Наляво надясно. Your honor. Imperator. Да, това е общо взето. Нека дадем край на хода. We're received. Аз съм окей с този. Orders. Град да бъде атакуван, защото ще взема ето тази армия, която е тук, тя е доста силна, така или иначе, и ще изпрати ето е така, за да го победи ето тази армия, която е тук, само че не в момента, малко по-късничко. Така, това е много важно нещо. Така. Шпионен. Your honor, your honor. Два шпиона също са направо, интересно. Confident Commander е само това. Това е интересно. Secrecy is assured. Така. Бебенце. A chance for power. Your popularity among the people of Rome is unmatched. The plebeians would welcome you as well as the new savior of Rome. That's why. Никой от градовете няма да го преземе. Тоест няма да го
да го изколваме и така нататък. Само ще го окупираме и ще им казвам. Аз съм вашия нов приятел. На вас. Така. Нека направим това. И също така, нека да видя как са. Окей, има само първо ниво, за жалост. И няма great form също. Но просто защото entertainment и всичките неща са окей. Са на макс. Окей, няма, значи ето е така, ще е добре. Като цяло. Така. Тук има една конница, която ще поставя от този град. Заедно с тази. Who shall die this day? Има град, който се увеличава. Има град, който се увеличава. Добре, за тези знам. Този тук ще отидем насам обаче, за да се делва с тези. Този ще мине насам. Тези започват да минават насам. Все още не съм решил какво да купя. Нека да видя тук генерала. Има ли шанс да купи нещо яко? Не, няма. Тука? Не, няма. Така. Тука стрелците останаха. Тук ще направим корабче. Така. И сега виждам, че те са решили да превземат насам. Така че това ние няма да им позволим това нещо. О, тук избихме даже и армията заедно с кораба. Страхотно. И сега в момента ще им кажем. Е, тук тия 10. Не трябва сега, защо контрол армия в 10 кораба. Така. И този град си ме го иска да ми го превземе, но не ще си го превземе. Тук е оп. Мали първата ми загуба, ужас. Каква е причината, про която те успяха да таковат? Да преминат през блокадата. Ако не е тайна. Окей, тук вече е героене. Being in wars, който е команда local hero. Firm personality. Интересно. Imperator. Onward. No more moves, sir. Така. Can I be of service? Sir! Orders! March! Combining troops! Who shall die this day? Assassin ready. О, фортификация, а? He's интересно. GG. Вече сте един по-малко. Вие, гадини такива, които се опитахте Assassin да направите нещо немислимо. As you command. He shall be removed. Аз ще освободя хората на Рим от вашата тирания. I shall speak with them at once. Case fire. Acceptor, we will attack. We know the end of fighting. To battle. You are next. С тия смешни корабчета. Ready to sail. Ready to sail. Prepare to engage.
Този кораб вече е за насам. Тези кораби. Казвам. А, шет, не мога да блокирам порта този, който тук. Гледай какво става с армията му и цялата ще бъде оставена в Африка и просто е така, ще се стои, ще си гледа и ще ме гледа и ще ме гледа отново и отново и отново. Окей. Living factions. Окей, нека погледнем за какво става дума. Overall. Military. Те са по-високи от мене и ще ги победя. Представете си, SPQR има само 2 стака и ушки ми го показва толкова на високо. Което е странно. Production. Причината, при която production ми е толкова висок, е защото давам на Q повече и повече сгради и си то дава нагоре, излита. Териториално, излита. Мацко, не искам да ми го върши. Така, финансите, да, тук защото изкупих адски много герои. И популацията ми също скача нагоре. Overall ranked. Тя ще падна то още по-надолу. Може би да тукаме и тук малко след 1-2 хода. Защото все пак им свалих 3 стака с това, с армия. Така. Yes. Your honor. Така. Тези са на лице. Този тук е на лице. Тук няма сграда. Значи трябва ми Great Forum, за да мога да направя следващото ниво. Следващото ниво. Така. На Forger-а. Което е. Тук. Кое всъщност ми трябва повече? Това не ми трябва в момента. Public Health-а. По-скоро ето е това. Ще даде повече в момента. Така. Тук сме вече добре. Тук сме добре. Тук не сме добре. Значи нека да видим. Окей, ще увеличим трейдс от ново. И след това ще направим това и това. Така. Окей, много сграда има, бе. Ужас. Така, тази сграда. Тук съм го поправил тези. Я да видим какво става. Тези всичките са поправените сгради. Добре. Няма да поправим нито една от тях. Light, heavy and armor. Окей, това значи дава 1 плюс 1, 2. Плюс едно, като направя още едно, 3. Значи от капло ще бъде мястото, където ще мога да си правя златните, които са златни. Са златни оръжия и щит. Значи тогава това е безмислено и директно мога да правя това. Да правя Great Forum-а, за да мога да апгрейдна до последно ниво. Или другия вариант е да направя едно от тези двете. Но за момента нямам Urban Cohorts в армията си, че да ми трябва. Така. Нека направим първата ни битка, реална, която ще бъде. Срещу Рим.
night comes again, this battle will be over. Whether the day goes well or ill is in our hands. The gods will favor those who help themselves. So take up your arms. Така. Единственият проблем е, че те ще са ето горе. Което означава, че ние също трябва да сме да се преместим по някакъв начин. Чрез всъщност може да направя така, може да преместя конницата от тази страна. Тоест, те да са от тук. Нека така. Така. След това ще поставя стрелците в една и тях ще ги поставя тук така. Ще ги направя на много по-малки стакове да са. Ето така. След това ще поставя и тия принки бейс и римските кохорти, които са. Ще поставя палангите, може би точно е тук така. Тези и тези двете при тях. А стрелците просто е така. Така. Gods be praised! The reinforcements are here! Send them to fight! Dishearten the enemy! Окей, те решиха да застанат по много awkward позиция. Тоест, ние ще можем да ги нападнем. Значи с конницата директно ще отиде и ще се опитам да взема тези Roman cavalry. А пък с тези ще адванснем напред с много бавен пейст и с стрелците, които са. Тези най-близките ще изстрелям с тях, след това тези и с крит арчерите, най-вътрешните, които ще бъдат. Така. И виждам, че всъщност съм имал тези фаланги, които са били в града, които ще помогнат и те. Така. Окей. Нека да дадем пауза, нека да видим какво става дума. Legendary cohort. Legendary cohort. Auxilia, Auxilia. Auxilia. Cavalry, Auxilia. И Roman cavalry. Така че могат без никакъв проблем да ги победя тях. Те извиждам, че тя решава да се направят на много странно. Така, сега те ще им дам защита на тези, защото те решиха да я нападнат не в... What? Интересно, не знам как порядовете успя да ги накара да се бият в меле комбат, а не всъщност в другия, който е. Така, нека видим какво се случва тук обаче. Стрелците са решили да отидат прекалено напред, така че ще ги върнем малко назаде. Тези ще им кажем да минат малко насам. Да, нещо от сорта. Ето така. И тези ще им кажем да застанат в ето тази позиция. По този начин дори те да искат да влезнат по някакъв начин, не ще ги разкараме. Аркани? Интересно.
show them the power of the condenser. Окей, okay, може би тук вече не е толкова добре, защото аре, те са кохорти, но те са аузилия, които са добри срещу бонус кавалерия. Има бонус файтинг кавалерия. Те ще им кажа. А, о, найс! Actually, това е страхотно. Не успях ли се да се добият нещо и те. Което е добре, сега в момента обаче ще кажем на генералите да се разкарат от тука. Нито един от генералите, това е добре. Така, нека малко ги поставим както трябва да бъдат. Значи, на 4 реда тези, на 4 реда тези, на 3 реда този, на 3 реда този, на 4 реда. Така. These hearts are full of fear and now they flee. Е така, айде, време е само да изчакам да измрат. Браво, бихме го точно преточно на бидиш линията. All Rome will be amazed at such a victory. The day is ours! The day is ours! Окей, само 30 човека оцеляха. Това е добре. Обаче. General. General. А, то тук ми е агента. Can I be of service? Leaving the army, I shall speak with them at once. Окей, okay, разкарахме ги тия. Sir! Joining the fleet, sir! I captain! I captain! Yes, captain! No more move, sir! Sir! I captain! Prepare to engage! Victory! Set sail! Sir!
sir. Set sail. Yes, the ships. Captain. Disembark. General, move out. Така сега, в момента я да видим какво става тук. Значи не мога да правя тая конница. Тая конница, опс, не. Тая конница трябва да мине насам. От тук мога само преторен кохортс да оправя. И да направя урбан кохортс. Опс, не така бе. Значи преторен кохорт и ги възстановя и да направя урбан кохорт. По този начин трябва да видя 100% че никъде другаде не правя обаче. Никъде другаде армия имам предвид. И също така мисля, че този ход мога да, да вземем един от тея и да ги преместя насам. Така. General, Imperator, Imperator. Аз нарочно тук не ги вземах, така че всичко е 6. Сега. Sir. Време е на атака да направим върху Рим. Я да видим първо как, как ще стоят нещата, ако поставя една областта от тук. Добре. Значи ще го поставим на Монфли. И ще поставим тук. Besieging settlement, sir. Settlement under siege, sir. Imperator. Сега в момента се чудя се още, ще стоя тук в тази може би зона или ето е тук така. Защото... Orders. Sir. Imperator. Sir. General. Imperator. General. Бих искал да мога да ги премествам от една в друга. Fleet ready. I captain. Така, той не ме притеснява тук, което прави той. Защото ние идваме с армия. С която да оправим тая работа. Между другото мисля да започна да убивам тия вместо да си фрам парите по тия бунтовници, всъщност да ги изковам. По този начин може би ще ме по-бързо. Или по-ефективно бих казал. Не по-бързо. Така. Няма го. Така. За жалост не ми показа рекординга от колко е време. Така че може би до към 8.30 ще за 9.30 на мое време ще правя запис и след това ще спра. Who shall die this day? On my way. No more moves, sir. Aye, captain. Aye, captain. Fleet ready. Oh, Andy. Yeah, what do we? Can I be of service? Fleet ready. Fleet ready. Ready to sail. Ready to sail. Fleet ready! Aye, Captain! Окей. Това е малко в повечко.
остави си града почти без нищо. По принцип мога да се сбия с него. Значи тази армия е буквално хастати без нищо. Обишли ми генерал, убиваш и тях. Проблема е, че обаче те тук ще създадат проблем. Защото с Faction Hero. За момента просто ще се върна назад. Ето сега вече обаче това е добра атака. И вече мога да ги нападам, защото имам 2 към 1. Имам достатъчно голяма конница, с която съм убеден, че просто ще ги дестроя на друго. По принцип ще да бъде много на кантар, ако се бих и с останалите, защото аз половината ми от кавалерията ще замине в това. Като е Faction Hero, плюс това, че има и пехота, която е тип такова дефанзивна. Значи мисля всъщност да направя е така. Ето тук да се бия. Ето в тази зона тук. Може би тук ще поставя усилията, която е. Е така. И след това зад нея преториани, които са. Нарочно ще ги поставя така да бъде офседнато, защото ще маневрирам с кавалерията ми от тази страна. И тук преторианите, така ще ги поставя. Заедно с легионери кохортите. И ще започнем битката. Тези двата ще ги поставя от тая страна. Също ще поставя само един, ще поставя само ето е тази. Ще ги поставя от тая страна. Причета, по която искам ги оставя от тая страна, е за да може да има страх. Те да имат страха от това, че искам да ги инвелтна. Даже може би генерала ще поставя от тая страна. Защото е по-добра страна, от която да нападна насам да ги. Така че може би ето така ще направя. Те ще помогна само ако наистина влезна в битка. Нещо, което те ще правят, тези хастати, са, че ще започват да използват копията си преди да нападнат, което ще направят много free damage, ще направят върху всичките тези, които са аузилия. Заради това, мисля точно в момента, в който те започват да стрелят с тях, аз тогава да ги нападна. Виждаме, че ето е тези принкипейс са решили всъщност да нападат мен самия.
Така, нека видим сега за каква е ситуацията. Общо взето тия идват хъстати. Виждаме тука триарии е се решили да дадат от тая страна. Така че ние тези, които са, ще ги поставим, ето е тука. Ще им кажем да запързат и те ще ги поставим на тяхно място. Така. И ето. В момента започва хвърлянето на копия. Както се казва. Обаче тук има още и триарии, които ми създават проблем, за да дойда насам. Така че ще трябва да се справя с тия принкипейс и да заобиколя насам и да ги нападна и тия велитейс, които са отзади зад тях. Така че ще взема тези и ще ги направя така. Така че те да се обърнат насам и да си покажат гърба и да им видят върху мен. Окей, обаче тия триари решиха да се чаржат върху мен, така че ние ще се върнем назад с тези и с тези също. И ще им откажем битката и просто ще заобиколим от другата страна. Виждам обаче, че тук те успяха да се допрат до моите и ние ще... Окей, загубих само 10 от тях, така че това не е много. Преториани, влизайте в битка, момчетата ми. Тази кавалерията. Те ще ги оставя все още тук отзад. Те ще бъдат като резерва. Тези ще ги нападна насам. С тези насам, с тези насам ще отидем. И ще се опитаме да ги заобиколим. Виждам тук, че някои от нашите се опитват вече да бягат, което е малко странно. Окей, добре. Добре, тези тук също. Значи от тук тези, които са. Те са с Принкипейс, е шефа им, който е. И те са Принкипейс. Добре. Сега от тук с тези ще направим една такава атака. И успяхме да ги накарам да се разбягат, което е страхотно. Обаче тук виждам, че кохортите и всичките тия решиха да се разкарат. Което е малко тъжно, бих казал. Нека видим какво става с линията ни. Общо взето тия претория не издържат по някакъв начин, но само до толкова. Вероятно и те ще се разбягат, ако им кажа да се върнат назад. Така че ще преместят тя кавалерия насам. И хъстати Принкипейс. Ще кажа на тази. Окей, за жал всичките се разбягаха, много лошо от тяхна страна да направят това. Значи не трябваше да ги правя в такава голяма дълга линия, а всъщност да ги се опитам да ги средоточа в едно място. Значи в момента е много важно да запазя цялата си конница, както виждат. Тук също се те не трябваше да ги пипам. За жал сега в момента и тия претория ни ще загубим от тази страна, които са, но започваме да имаме моментум от тук, който ни трябва. Те ще, обаче генерала ще го изпратя да нападне велите, са тези тук. Също се така ще направя, да. По-добре така. Нека
преместим тези и ги трансформираме. Така, общо взето това е, само тези се бият вече насам, тези ще ги направим така. Ще им кажем да се позабързат малко. Тези, защото са извън линията вече, ще направим контратака с тези. Тези са 161, но са разделени. Тези ще ги нападне по този начин. Тези. Дадахме им така, но ще ги кажем да се забързат малко. Виждам, че тук е само генерал е останал. Тези ще ги обърнем на 180 градуса и ще им кажем да се обърнат да бият тези. А с тези тук, които са, например генерала и конницата, които е. Да започна да бият те аукзилията, която е. Да може да махнем utility-то, както се казва на тия. И вече, защото е тук, успяхме да направим добър envelop с тази атака. Така, тези решиха да се върнат, така че нека ги вкараме в ред. Нека видим дали ще ни чуят и няма да се разбягат. Така, и мисля, че трябва да имам още един стак. Или само с 3, само с 3 стака съм нападал насам. Така че те са окей, тук добре. Те се бият тук. Велитейс. Мисля, че те ще могат да се справят самички с тях. Виждаме тук, че успяхме да ги разбягаме всичките, така че ще използваме моментума. Те ще ги запазим насам и ще нападнем с легионорите тези. Тези аукзилия ще ги изправим така. Виждам, че тук тези ром все още се бият до последния човек, което е страхотно за нас. Тези тук ще възстановим, както се казва. Окей, за жалост тези римляни обаче, че решиха просто да се предадат и да бягат до вкъщи. Най-големия страх възможен да имат. И с тези сяло в момента ще нападнем тия принкипенци. Виждам, че генерал вече се разбяга. General is slain, and now his men fear us. It is time to press the attack. Okay, те решиха те да падат, се разбягат за жалост отново. Но какво да правим? Не можем да правим нищо по въпроса. И с това е играта приключи. За жалост, ето тя решиха да бягат все още. Така че мисля, че ги загубихме като стак. За жалост. Is a heroic victory worthy of Roman arms. Доста загуби направихме, но какво да се прави? 700 загуби, това е доста, бих казал. Но ги избихме до крак, така че... Окей, това обаче ще е трудна битка вече.
която правят. Но това, което вече тук, тук разликата между предишната битка и тази битка е, е че в тази битка те вече нямат абсолютно никаква такава. Абсолютно никакви нашивки нямат. Така че може би ще имаме шанс да ги победим. Този път обаче ще използваме възможно по-компактна форма на нашата армия. Така. Колкото по-теснички ги направим нещата, толкова по-добре ще паснат и на, и на битката. Ще ги направим да бъде малко по-широки, но не чак толкова дълбоки. Ето така. Тези кохорти ще ги поставим така. И сега вече тези римляните, които са, ще станат така. Вече със ето е тези, които са. Ще започнем да правим по, ще бъдем по-маневрени, тях ще ги направим да бъдат като малки. Бойкови групи. Ето така. Имаме доста кавалерия, така че нека да видим за какво става дума. Иначе има конница, два броя, която е от лявата страна. О, come on, really? Как па реши? Е, така, добре. Харесвам, искам генерал винаги на първо място, защото по този начин разбирам дали мъртъв, дали не е мъртъв. Също така. Така, нека да видим какво ще направи. Мисля, че първоначално ще се опита да си изкара стрелците напред. Така, нека, нека да задействаме малко от войската ни, нека да видим. Има начин от тези, които са на арената, виждам. Тия в кръг, които са гладиатори. И те мисля, че са доста и силни по принцип. Така че нека да видим да влезе малко напред с дадена войска, за да може да имаме по-добър поглед на нещата. Ако успея да бия и тази нали, и тази армия ще е така. Пътя към Ром ще е открит. Така. Окей, нека видя тези гладиатори колко са. 16, 3, 16 армор, 7 defense skill, няма щитове. Добре. Има екотейс, които са най-слабата кавалерия. Имат 15 армор, 9, 5
charge. 13-6-26. Окей, значи общо взето ще мога да ги бие едно към едно кавалерията, която те. Друг какво имат? Early Legendary. Нека да ги видим. Да. Които са с 0 experience, така че нямат абсолютно никакъв experience. Ще се опитам, значи моите с experience да се справят срещу техните с experience. Значи има 3 стака с гладиатори, виждаме. Има с хастати един брой. Мисля, че тези са 20-42. Значи тези Early Legendary First Cohort е единственият, който всъщност Eagle Aspires Nearby Troops. Така че ще, целта ми ще бъде да убия тя, както заедно и генерала им, който ето е този. И мисля, че също... Ето е този тук, също е генерал. Този, но все още нямам вижен към него. Има Velitays, Archer Auxilia. Значи те са висок клас. Добре. Те са Velitays. Те са Velitays. Значи единството, от което би трябвало да се страхувам, са... тези стрелци е тук, които са 161 бройки. И триарии са тези. Тези триарии нямат експириенс обаче. Това е добре. Нека обаче се върна малко назад. Окей. За да не вземе тези стрелци, които са тук да ме бият мене. Така, виждам сега тези, че иска да се да направим някаква битка пред, така че ние ще ги инвайтим в битка, като приемем един стак атака с един стак атака. Тези двата ще я преместя отстрани. Този насам, този ще се бие така, този ще се бие насам така. Окей, те решиха да се бият с тези двата, така че ние ще го инвайтим по този начин. И ето в момента разликата между силите на конницата си показва думата. И това, че нямат експириенс също. Сега в момента виждам, че този генерал реши да влезе напред, този генерал също излезе напред, така че време е малко да се върне назад. С част от армията си. Той е успял да направи някакъв много бърз чардж, така че ще се върнем с тези двата напред. И ще успеем да избием един от генералите в Урби. Виждам, че те обаче няма къде да нападнат, защото всичките тия са аукзилия, които са добри точно срещу кавалерия, така че тия няма къде да отидат и той е трапен в момента. Проблема, който е обаче, че те са доста издръжливи и точно зад мене са гладиаторите, така че с генерала ще избягам отзаде и ще видим какво ще се случи тук. Така, с едната аукзилия също ще нападна тях. Виждам, че не са таковаха много, но успяхме да раутнем единия генерал най-накрая, отнемо доста време. Виждам, че тези са доста корави. Тези насам ще ги преместим и тези тук насам. Така, сега в момента е много важно да направим първата атака с тези. Веднага върху тях. Тези тук ще запазят атаката си. Добре. Така.
Много е важно да ги накараме те да се разбягат в момента. Така че това не е нашия момент да шайнем. Успеем ли да ги накараме тия да се разбягат, ще успеем да убием и генерала им? Окей, добре, перфектно. И стана една голяма мусумелачка в момента тук. Успяхме да накараме тия да се разбягат, така че това е перфектно. Сега в момента тук става дума вече за шиер статса, който имат единиците. Единствената причина, поради която те се още се държат да се бият, е това, че генерала им е тук. Това е вече нещо интересно. Давай, мой човек, ти си... You can do this. Уби генерала им. Той е единствения, който е важен. Умре ли той, умира и цялата му армия. Go for it. The enemy leader is dead. No honest Roman will weep, even though he was a countryman. Окей, обаче е време да се разбягам, защото няма на къде повече. От това. This is no way for a Roman to behave. Shame will be his forever. Your general runs away. He did his job, man. Успя да победи и да убие лидера им. Това е важно. И успя да избяга на всичко отгоре. Чакай. Контрол едно. Ама няма как да ги таковам, като няма други. Defeat! So many good Romans have died for no purpose. But from this, victory will spring afresh. I like it. Добро е, добро е. Победихме. Единствената причина, по която загубихме, е, че он е успя да оцелее толкова дълго време. Ето го, бате! Тожо короново, бате. Holy shit. Yes. Окей, easy, easy. Добре, добре. Доволни сме. Много сме доволни в момента. Така. Обаче, тая ще събера цялата армия. И така, сега в момента идва Superior. Ще му оставя на тоя. Тоя ще превземе Рим. Защото той успя да дойде и да изби цялото семейство на SPQR, така че. Той ще има честа да се справи с Рим. Това е.
Значи това е решен. Сега вземаме от тук тази армия, която е тук цялата. Идваме насам. Вземаме този генерал. Заедно с него. И ги събираме и ти ги побеждаваме. Така. Нека да имам тук. Оф, боже господи, мъсти. О, какво е той чудо. О, боже. Here we go. Sir, I shall speak with them at once. Кучиш към моралата. Честно да ти кажа, бих предпочел е тази да купя армия, но не знам колко пари ще ми струва тази. Тук има вече две кончета. И три кончета има и две, които са окей. Тези не са от значение. Но те не са много всъщност. Трябва да взема шпионен тук, за да видим за какво се случва. Нека да дойде тук. Окей. Кучетата са много. Кончетата не са много. Са един стак и половина. Това ще е проблематично. Нека да видим тези как са. Те са обикновена армия. Значи тези тук, първият ред, без кучетата, всичките са... се избиват са само с по-голям стат, където имам върху армията. На втория ред има само и тези, които са по-силни. И това, и тези тук, които са. Евентуално може и тези, защото има 3 експириенс, заедно със ето тези. Всички останали биха паднали лесно. Добре. Браво, момчето ми. Така. At your service. А по принцип като превзема Рим и вече мога да го правя, да ги правя тях и аз. Така вече е много важно от тук да започнем да правим от кончетата, които са да няма да имат плюс 2, но ще ми трябва, защото в момента кончите ми липсват и мисля, че също да направя ето и тези, така ще мога да ги имам и двете веднага. И те ще мога де факто и ги изпратя в битка, буквално следващия ход. Agents. Той е шпионен насам. Всъщност, армията. Те не мога да ме е да. Тук какво имам? Стрелци имам. Значи може да започвам с малко... О, боже. Виж прецаках я тези, може да ги оправя предишния ход. Всъщност може и да мога и сега. Нека да видим какво ще стане. Да, всъщност ще мога. Значи, от тук ще оправя тези. Тези няма да ги строя, а ще направя ето и тези, които са. Заедно с два кораба. Ще възстановявам армия тук. Тези стрелци насам.
Orders! Orders! Тези кончета са много важни за тук при тоя. И така... Тези ще са проблем, защото има екстрент морал. Те по принцип имаш един стак от тях, когато се бихме срещу шефовете, срещу тия. Атак! О, извинявай. Пардон ми. Ай, ай, капитан! Ready to sail! Prepare for battle! Victory! Prepare for battle! Victory! Prepare for battle! Victory! Yes, Captain! Така. Окей. Imperator! Сега. Може би ще му кажа купето и тези. Hoplites. Трябва да имаме малко General, от тях. Orders, sir, orders, imperator, imperator, sir. Те няма да ги ретрейнваме, защото вече нямаме такова. И мога всъщност от тук да започна да правя. Аз всъщност може да взема тези конници и да направя тук. Защото тук ще получа всъщност пак бонуса, който е плюс 2 плюс 2. Но мисля, че експириенсът, колко е той? Нямат експириенс обаче. Тези. Fleet ready. Така. I, Captain. Тук още стрелци идват. Set sail. На помощ. No more move, sir. Ай, капитан! Генерал! Тук купих вече армия, но нека да проверя какво представляват. Значи нищо няма, така че той нека да се стои тук. Ай, капитан! Всъщност, той я ще го преместя аз. Ти момчето ме. Идваше той тук. Ай, ай, капитан! No more move, sir. Така, за да може да оправим положението тук, че е на 70%. Yes, master. Spying. Can't do it, sir. Yes, master. On my way. Moves depleted, sir. Yes, master. Secrecy is assured. Out of Ето още един от тия генерали, които идва да умре. Така, нека започнем с това. Тук... Това... Армори, нека да направим това. Тук сме направили големия форум, който дава много експириенс. Нека да почнем да правим конницата тук. Добре, тук започваме да вдигаме следващите им нива. Ние поправим в момента конница, така че не може да строим. What? Той изглежда по-зле като той. По-зле, ужас. Ужас, какъв си ти, момчето му? Forward! Onward! Move depleted, sir! Imperator! Onward! No more move, sir! Engage the enemy! Така. И ретрейнът я. Да, той беше тук. Order!
Окей, този ще го поставя да бъде като допълнителна конница. Ще ги използвам сяло в момента тях. Killer waiting for orders. Noble master? Yes, master. Killer waiting for orders. His life will end. He shall be removed. He's a dead man. Теглихме му новчето. Така. Време е да правим още повече асасини. И... Ready to sail! Така, той е за с армия. Fleet ready! Yes, master. Така. Това е добре, тук е перфектно. Я да всъщност това дали ще мога да го изпратя додолу. Не, няма. Значи в следващия ход евентуално ще мислим какво да правим за там. Окей, то пич се такова Superior Commander. О, аз трябва всъщност да реша да те преместа по някакъв начин. Опиус Люсиус. Чек, той е гледал го виждам кафе. Той е човека, който ще такова. Така, нека се с тази армия. Superior Commander. Как подявате докато беше в на това? Насред моретата. Успя да се отколиш. Captain! Fleet ready! Fleet ready! Всъщност тук. Я да видя тя. М. Fleet ready! Значи, ето е така. Ще направим за два кораба. Daryl! I captain! Майто остана 9:30 вече. Окей, значи с това приключвам може би епизода. Като преместя тази армия насам и реши как да ги разпределя тези. Значи тази конница 100% ще отиде тук надолу. Тази всъщност. Всъщност аз от тук мога да ни направя тази. Ако успя тази да я докарам, няма как да я докарам, върши до капо. Но тази ще я използвам тук. General, Imperator! Imperator! Sparta City grows. Nice. Така. Извинявам се, но май направих епизода пак прекалено дълъг. Може би това беше заради двете големи битки, които направих. Imperator. Но мисля, че тук вече имам армията, която ми трябва, за да превзема.
Може би тия коница ще взема също тук. Сър! Сър! Или стрелци. Сър! Ордърс! Генерал! Генерал! Аз също тия кучета така или иначе не ми трябва, не ми трябва това. Не ми трябва конница, така че ще поставя тия тук. И тези двата стака също ще ги преместя тук. Leaving the army. March. General. Не, бе, исках всички тя да дадат. Forward. Joining forces. Orders. И нарочно може да ги поставя ето е така да бъдат. Или до друг. Noble master. I shall speak with така, нека предложим това. Acceptor will attack. Окей, добре, няма. Добре. Така, така да си. Your honor. At your service. Добре, окей. Давай ми край на хода да ви почтане. Окей, това е много, много не интересува. Да, ама тук няма как да победиш тези кораби. Този град вече е само бреме според мен тук. Така че може би ще го махнем. Сенатор е съсайнат. The noble senator of Rome have decided in their wisdom that your faction does not deserve the honor of holding any of the Republic office and the state. What? What? Senate offices. Вау, е това е да спомниш, братче, бокуци. Гледай кога става, братче. О, да, гледай. Така ли? Я да видим. Your honor, secrecy is assured. Killer waiting for orders. His life will end. О, я виж ти. Един по-малко. Чудно, нали? Много добър сенаторски офис имаш, няма що. Чакай. Е, тук трябва да имам маса още. Още от тия, които са запознати с твоя сенат. Чакай, оп, ето още един по-малко. Я виж ти, я дам сената, какво стана с него. А, той е по-малко вече, така ли? Я виж ти. Какъв неблагодарник. Така. Малко да поправим това. Този епизод може би ще ме оправя малко по-дълъг. Тука... Мисайл апгрейдс. Не, всъщност това не е. Ето тия ще направим. Добре, тук така. Тук ще направим това. Ще направим това. Окей. Добре.
О, боже, господи, какво е това? Това е армия? Рели? Какво това е армия? Така. Добре. Тук е време да направим тези нищица. Той всъщност реши да байпасне тях, а? Интересно решение от него страна. Окей, така. Тоест малко ще го видим. Така, значи сега Great Forum и веднага след Great Forum правим следващото ниво, което е. Ето е това и получаваме плюс 3, плюс 3. Така че това ще е забавно. Окей. Така, двама ретрейнати, един направен, така че всичко е 6. Тук нека да видим сега какво става с тия корабчета. Виждам, че имат някакъв проблем те. Но не! Не успях да го убия то, о мой бед. Нищо, те я поне. О! Всъщност той успя да ги докара насам добре, окей. Okay. Така. И сега от тук ще докараме още кораби. Те и с армията. Да стават тук. Така. Тези на сам тук трябва да почне да ги нося. Victory! Out of move, sir! Prepare to engage! Fleet ready! Prepare for battle! Victory! Така. I, captain! Set sail! Yes, captain! I, captain! I, captain! Тук тази... I, captain! Yes, captain! Армия. Aye, Captain. Fleet ready. Orders. Fleet ready. Oh, come on. This is what the toss of a general. Fleet ready. General. Prepare for battle. Victory. Fleet ready. Taka. Set sail. Leaving the army. Off the boats. Imperator. Onward. Moves depleted, sir. Orders. А, тук само глупости има, добре. Нека да видим какво става с тези. О! О, какво стана, бе? Що си прибра армията? Нещо... Страх ли те? Не знаеш, че сега в момента ще дойда, ще те бесиджни и ще те чакам. Да излезеш. Всъщност не, мога да читна даже. Orders! Forward! Imperator! Orders! Sir! Imperator! И да го направя така да напана някои от тези керлевци, които имаш отвънка. I can't do that, sir. I can't do that, sir. Assassin ready. Can't do it, sir. Или да купя някои от тези генерали. Дето прилича на някакви кръцки глупаци. Fleet ready! Така, нека видя с тези. Окей, тук има някаква малка войска, която трябва да убием. След това ще убия уния гали, които са.
there stands the Dacian horde. At my order! Yes! Reinforcements have arrived! But are they in time to take part in the battle? Такава, що добим конницата първо. Сега ще покажа как се играе с кавалерия само. А, какво? О, те има стрелци, така ли? О, дай да ги посрещам тогава. The enemy's hearts are full of fear, and now they flee. All Rome will be amazed at such a victory. Интересно. Играта ми заби. Значи с последния аутосейв тогава ще продължа да играя. Значи де факто няма да може да видим тия евенти, които ги прочетох, но ще се опитам както ги изиграх в играта, така и да си ги пусна в това. Така и да ги изиграя абсолютно всичките неща, да ги изиграя както съм ги изиграл до сега във видеото, така че не се притеснявайте за това, просто ще използвам аутосейфа, но просто явно крашна играта, защото не ме харесва.